Тръгнах аз от моята родина Австрия на пътешествие из България с една идея – да разгледам и снимам красотите на тази страна. Но хората в град Котел имаха съвсем други планове за мен. Най-добре е да видите сами. Тъмен се, облак зададе, от север, от към Боаза, хей, от север, от към Боаза, хей, в облака, две малки моми, една се, друга питака, хей, една се, друга питака, хей, момиче, ма чула ли си, че любиш моето братче, хей, че любиш моето братче, хей, чула съм, не съм разбрала, дарове, не ми донесло, хей, от Котел, от Панаира, хей, откакто ме е залюбило, рокличка не ми купило, хей, на сватба не ме завело, хей, откакто ме е залюбило, рокличка не ми купило, хей, на сватба не ме завело, хей. На вниманието на всички гражданки и граждани. Съобщение от Хаджи Фотю. Вчера по Икиндия зли и безсъвестни ръце откраднаха 3 теката златни алтъни на дъщеря ми. Аз съм съкрушен и покрусен от тази дръзка постъпка. Затова давам тържествен обет пред всички люде. Онзи, който открие и върне златните алтъни, ще получи ръката на дъщеря ми за невеста. Аз мога да помогна. Виждам чужденец, дошъл в Котел да мърсува. Ето го! У него са алтъните! Мили гости, това беше денят, в който за малко да ме оженят за една котленска мома. Да, ама не. А на вас благодаря, че бяхте част от него.